Out Please. of 100 people, 4 will get the message. Моля за малко повече разяснения за аудиторията. Тя ни връща по-скоро към фундаменталните принципи, инструменти, цели и цена. Нали, тя сравнява пасивното между активното инвестиране. Нали, пасивното в контекста, че пак не е напълно пасивно, освен ако не сме наследили огромно богатство или не сме бенефициенти на някой тръст в Бахамите регистрирани, просто ме започнем, но пак това не е инвестиране. Това също е друга тема. Тук сравнявам пасивно срещу активно инвестиране и спрямо нашите цели. По оста Хикс имаме степен на ангажираност. Под това разбирам колко време сме готови да чакаме и колко усилия сме готови да положим. По Y имаме каква е нашата цел, да създадем богатство или да запазим богатство. Има много голяма разлика, както в четирите квадранта, какво се случва. И два от квадрантите с бял текст. Това са квадранти, където ние реално трябва да пребиваваме, да използваме всеки инструмент по истинското му предназначение. Квадрант 1, така на 3 часа, активно инвестиране служи за създаване на богатство. Наистина богатство се създава с яко бачкане, страдание, болка, търпение. Няма бързо, лесно, вкусно, както се продават не само така финансовите инфлуенсъри, но и всякакъв тип self-help гурута и подобни прости. Живота е страдание, мъка и трябва да си заслужиш просперитета. Няма друг начин. Така и с създаването на богатство. Активно инвестиране, създаване на компания, ставане много добър в професия, да се издигнеш в корпоративната стълбица. Това иска много време, усилия, търпение. Но нека се фокусираме на инвестирането. Под активно инвестиране, тук разбирам създаване на портфел с индивидуално подбрани акции, облигации, инструменти, фондове, където риска се управлява активно на ниво позиция и на ниво портфел. Така може да се създаде богатство. Нека да отидем на следващата част на 9 часа, квадрант 2. Пасивно инвестиране и създаване на богатство. Има 3 компонента, нали, входящи променливи да ги наречем, които предопределят изхода от всяко наше начинание. Време, усилия, пари. Времето е най-неразбрано, усилията са най-мразени, парите най-надценени. Дори българина казва, аз ако имам пари ми дай, грешка. Дори на човек, който каже такова нещо, да му дадем няколко милиона, ние ще умножаваме по 0, защото той ще допусне, че като има някаква стабилна сума пари, той няма положи усилия и време. И така умножаваме по 0, което е равно на 0. Богатство не се създава с пасивно инвестиране. Но пак за сметка на това, като сме натрупали някакво богатство, то се запазва с пасивно инвестиране, с минимум усилия. Но да подчертая, пасивно инвестиране направено по правилния начин. Не е като инвестиране в BlackRock или в Vanguard фондовете. Има си правилни методики, като All Weather портфолио на Ray Dalio, Ivy портфолио, Golden Butterfly. Те се базират на няколко стълба фундаментални активи. Дългови ценни книжа, equity, суровини, където веднъж годишно се прави ротация, нали, ребалансиране на портфел. Или съответно инвестираме в физически активи, като земеделска земя, недвижими имоти, където целим генериране на парични потоци. Това на етап, когато вече сме натрупали някакво богатство, нали, по нашите критерии. И съответно четвъртия квадрант, да кажем долу вдясно, дали можем да запазим богатство чрез активно инвестиране, зависи как сме го натрупали. Ние реално, ако сме успешни инвеститори на пазарите, ние трябва да обичаме играта, защото играта на пазарите е трудна и гарантираните неща са сигурност, болка и усилия. И не за да станем успешни, трябва да минем през тези 3 етапа многократно. И ние най-вероятно ще обичаме играта и ще продължим да управляваме активно нашето натрупано богатство, но в един момент може би ще е по-разумно да използваме подхода на щангата на Симталеп, нали, както го е формулирал. Примерно 90% от портфела ни е да не е в дългови ценни книжа, 10% да не е в портфел, който го управляваме по същия начин, който сме управлявали нашия портфел, за да натрупаме нашия капитал. И така, тази графика е като карта. Според целите, които искаме, избираме инструмента. Ние прено сме малък или среден предприемач или junior developer, нали, без значение. Ние избираме нашата цел, нашия инструмент, спрямо това също, къде се намираме днес. Няма универсални инструменти. Който твърди обратното, продава нещо без да дава стойност. Абсолютно съм съгласен, но за съжаление тези, които продават някои неща, са наистина повече, отколкото тези, които дават някаква смислена информация. А и хората, мозъка на хората е устроен така, че да търси лесното. И те залитат по хора, които им предлагат лесното решение, което е, хайде да не казваме погрешно, но поне непълно. Но пък не искат да погледнат, примерно, така, да се информират повече, да прочетат повече,
да влязат в детайла повече, като каза ти, да се отдели повече и време, тъй като не е само пари. Трябва да се отдели и време за това нещо. Но, за съжаление, все по-малко хора искат да го правят, защото са свикнали, че нещо ще стане лесно. Нали? Там имам едни пари, само кажи къде ги вкарам. Ти ми кажи къде ги вкарам, аз ги вкарам и е готова работа. Класика в жанра. 90-те години добре знаем какви хора с обещания правиха точно по този начин. Сега не е толкова зле, ама пак не е достатъчно добре. Абсолютно да. Но те много хора казват, то в интернет има много информация. Аз съм съгласен, че има много информация. Въпросът е, че тази много информация се превръща в проблем, защото човек трябва да може да отсява. Масово хората нямат достатъчно познание и умения, за да почнат да отсяват безплатната информация от интернет. А от друга страна не са склонни да плащат за информация. И така влизат падат в капана, както говорихме, на Vanguard, BlackRock, гурута, инфлуенсъри, брокери или каквито да било други финансови компании, които бързо успяват да ги придърпат. Да, абсолютно е така. Ние хората обичаме да бъдем лъгани. Ние обичаме комфорта, сигурността, спокойствието и когато се намери някой, който да ни потвърди това, което искаме, ние сме готови да му дадем всичко. То затова всичките маркетингови продажби, базирани на такъв тип прози обещания, ще бъдат винаги успешни. Това не е вродено в психологията, много дълбоко, на подсъзнателно ниво, на невробиологично, ако ще. Да търсим сигурността, лесничкото и спокойствието. То затова, пак ще се повторя, с толкова успешни всички тези кампании на фондовете Vanguard и така нататък, или ако шеш на локално ниво в САЩ, в Европа, в България, е пълно с гурта, дето промоцират бързо, лесно, вкусно инвестиране. А такова няма. Да. Човек трябва, може би, да се замисли, просто се постави от другата страна на барикадата, как се казва, да се замисли кой печели. Когато достигне до него някаква информация, човек трябва да се замисли кой печели. Ако тази информация достига и е явно някъде из големите мас-медии, човек може да види кои са спонсорите на тази медия. И ще види обикновено точно тези, които ние си говорим с теб. Ако види някой инфлуенсър, който му продава поредната лесна така стратегия за печалба, трябва да види дали този инфлуенсър не препоръча някой брокер или финансов посредник или пък някакво друго дружество, което няма нищо лошо. Нали? Стига да е проверено и да е лицензирано. Ако рекламираш нелицензирани брокери, това вече си е чиста пръба измама. Нали? Но просто човек от другата страна трябва да застане и да помисли тази информация, която достига до него, в негова полза ли е, или е в полза на някой брокер, управляващо дружество, инфлуенсър или така нататък. Това е много важно. Категорично така. Критично мислене трябва. Малко скептичност да упражняваме. Ние, особено в епохата на изкуствения интелект, тук последните години, огромна част от съдържанието на английски създава от AI. И това не е конспирация. Аз съм убеден, че и в нашия бранш, в финансите, особено на по-базово равнище, тип пасивно инвестирани дивиденти и така нататък, вече се създава с няколко промпта в ChatGPT или друг генератор на съдържание. Тя самата дума създавам съдържание изпразнена вече от смисъл. Няма го истинското, автентичното, писателското, вдъхновението, идеята на самия автор на базата на неговия опит и вече се замества с AI и хората са още по-слепи, пасивни консуматори на информация, което важи в пълна степен за инвестирането. Ние гледаме едни и същи клипчета, слушаме едни и същи гурута и си мислим, че накрая ще постигнем различни резултати. Няма как да постигнем. Това е, когато си говорим за съдържанието, аз мисля, че много хора смятат, че изкуственият интелект ще създаде проблем за създателите на съдържание. Аз смея да твърдя, че точно обратното. Огромна част от съдържанието в интернет ще се превърне в една и съща боза. Хората ще започнат да търсят качественото съдържание, защото де факто навсякъде ще пише едно и също нещо. Както каза ти, задавам 3 въпроса на ChatGPT и вече имам готово съдържание. Тези, които могат да създават съдържание, т.е. съдържанието е тук, а не в ChatGPT или някой друг изкуствен интелект, ще имат много голямо предимство, защото реално погледнато цялото съдържание наистина ще се превърне в една боза, според мен. Абсолютно. Правилото на Парето в действие. Ние вече го имаме. Така сега 10% от финансовите медии дават 90% от съдържанието. Благодарение на AI това ще се изкриви. 2-3% от създателите на съдържание ще дават наистина качествена стойност, останалите над 95% ще бъде талаш. Същия шум просто усилен, мултиплициран. Именно, тъй като знаем, че информацията е най-скъпото нещо, според мен, създаването на съдържание,
авторско съдържание ще бъде много, много скъпо и много високо ценено, според мен. И аз така си мисля. Нали, аз съм интерес да окажа, защото съм и създател съдържание, аз също съм и консуматор. Аз Да. почти не следя медии, не чета, основно от книги се информирам, но малкото хора, на които вярвам, те са автентични, истински, дори защото правят понякога грешки, нещо, защото това ни прави реални хора, нали, не перфектни. Имат истински опит, имат мнение. Най-малкото изкуствен интелект даже не можем да го накараме да напише нещо срещу днешния наратив, политически некоректно. Това е непоносимо за мен. Аз искам хора с истинско мнение. Може да не съм съгласен, но аз ще направя всичко да защитя тяхното мнение, макар да не съм съгласен. Значи, да, ChatGPT и всичките AI неща, те, ако ще промотират и политическата коректност, което е, нали, зараза. 100% съм съгласен с теб и аз съм на същото мнение. По-добре да чуя на някое мнението и то да е грешно, но да е алтернативно от текущия наратив. Просто това е сигнал, че този човек мисли. Там има стойност. И той дори да е объркал един път или два пъти или три пъти, това е съвсем нормално нещо. Няма нищо лошо в това да си сбъркал. Има нещо лошо, просто лошото е да папагалстваш и да повтаряш наратива. Това е лошо. Точно благодарение на AI става супер лесно, удобно и всяколко промпта просто има милиони папагали. Точно така, да. Те и до сега бяха много благодарени на социалните мрежи, но AI така екстраполира и усилва още повече тази тенденция и папагалите ще се превърнат, ще станат още повече, наистина. Да, категорично, но това, както ти спомена малко по-рано, дава поле за изява на автентичните автори. Просто кривата на разпределение ще стане изключително изкривена. Да, съгласен съм с теб напълно. Значи тук сме на едно мнение. Това беше един въпрос, който възникна, докато си говорихме и исках да те питам дали си на същото мнение, а явно сме на едно мнение. Тайната за инвеститорите, това е твое изображение. Един мотивиращ цитат, нали, в стил Гуру. Тайна за инвеститори 101. Няма никаква тайна. Пазара предлага 3 сигурни неща. Несигурност, усилие и непоносима болка. И на всичкото отгоре печалбите не са гарантирани. Без значение колко болка може да понесем, колко усилия може да вложим, колко време може да чакам. На края на деня печалбата е опция, но не е гаранция. И това всеки, който започва сега да се интересува от финансовите пазари, трябва да го чете много пъти да медитира на това. Аз също 2008, като започвах, това не го разбирах. Четах някакви книги, така на доста по-умни хора от мен, някои по-опит от мен ми оказват. Ти на мен ще му кажеш, пазарите са лесна игра. Ти само чака да протегна ръка и да взема парите от масата. Не, научих се. По-скоро избрах да се науча. Харесвам играта, но да, това е изключително важно за разбиране, нали, не е политически коректно, но това е и смисъла реално. Да събуди хората, да ги накара да задават въпроси, да се запитат. Лицето Хикс казва, че инвестирането е лесно. Каква болка, нали? В живота е лесничко, удобничко, цъкаш на телефона, Interactive Brokers, купуваш ETF, нали, смяташ след 20 години ти е гарантиран матча. Нищо не е гарантирано. И така. Това е наистина много качествен цитат и трябва да се замислят наистина хората върху това нещо, че лесно в живота няма. Всъщност имаше една графика, но аз нямам картинката на едно изображение, как е лесно да се пуснеш по скоростта надолу, но после е много трудно да се изкачиш обратно. И как хората избират, вместо да започнат да се качват, да се пуснат надолу и тогава вече идва трудния момент, но наистина трябва да ти кажа, че аз съм срещал много хора, които, поради това, че съм работил с брокер, с финансов посредник, идват и търсят помощ чак когато дойде проблема. Тоест, обикновено хората вероятно няма да се обадят на теб, няма да се обадят на мен, няма да се обадят на никой финансов консултант, докато пазара не падне. Падна ли пазара, почват да звънят и казват, щупи се работата, давай да оправяме. Аз не съм магиосно. Точно след дъжка чука и пазара не зависи от мен, тебе. Никой не зависи. Пазара е отделна система със собствен живот, който не се подчинява на моето мнение, на еди кой си гуру и така нататък. Но както за страховката, правиш си автокаско преди ПТП, а не след това да звъниш на пожарта, така и с пазарите. Трябва да се наясно, че играта е трудна, сурова и пазара не дължи никому нищо. А не след това да звънне на като се работил при инвестиционен посредник, ама какво стана борка, защото не си мислил на времето. Не си приел, че играта има риск, има даунсайд, не само апсайд. Да. Особено докато пазара върви нагоре, как се казва, инвестиционната общност гърми. Точно всички сме гении в биче пазар. Да.
Абсолютно, но ето го и едно изображение, което много добре описва. Ти много добре си го направя това изображение. Акцията, която съм купил, управлението на риска позахвърлено, а управлението на емоциите е директно забравено. Човек въобще не включва възможността, че емоциите са някакъв фактор. А именно това е тези графики, които се рекламират масово. Няма как да загубиш от S&P 500, ако държиш 20 години, примерно. При средната 10 годишна възвръщаемост е еди колко си. При тези графики се говори само за възвръщаемост. Нищо друго. Никакъв риск. А възвръщаемостта отключва нашата емоция, така, алчността ни, лакомията. Докато ако почнат да ни говорят, че всичко ще падне, ще включат други емоции, които ще се страхуват, а ние започваме да се страхуваме и си приберем парите в джоба. А ние приберем ли си парите в джоба, да няма откъде да приберат комисионните. Точно така, да, един порочен кръг, абсолютно съм съгласен. Нали, ще дам един много на пръв поглед отвлечен пример. Представи си 10 век, началото на новата ера, пролета на император Октавиан Август. Тогава Римската империя достига своя зенит във военно-икономическо отношение. Седим си на трона в Капитолия и сме щастливи. Близкото минало е много обещаващо. Експанзия. Римската империя стъпва на 3 континента. Тя първата империя постигнала това. Няма какво да се обърква. И при това ние не сме сами. При следващи велики империи, нали, Шикуанди от Китай, Сулейман Великолепни, от 20 век диктатори и тирани като Сталин, като Хитлер, си мисли, че тяхната империя е най-великата и последна. Но не, живота дори тях подвежда. Хора, които са имали власт над милиони, те самите са били нали, с голям интелектуален капацитет, макар някои да са били нали, хора без никакви ценности и без скрупулни, са разчитали на хора с огромен интелектуален капацитет и те са могли да бъдат заблудени. На територията на Римската империя, след 4 век, нали, когато се разделя на две, по сметки на различни автори, но всички са единодушни, около 6-7 век, БВП е било с 30% по-малко, както дадах примера 10 век. И съответно населението е било с 10% по-малко. Какво остава за нас? Ние седейки си вкъщи, комфортничко, гледаме обещанието на поредния специалист, нали, че пазара се движи само нагоре. Не се движи, щом хора като императори, диктатори, тирани, нали, които разполагат с много интелектуална мощ, финансова мощ и така нататък, могат да бъдат подведени. Какво става за нас? Един ритейл инвеститор, който хабер си намерява от инвестирането и разчита на някой на добрите му намерения да му помогне. Така и с S&P. Да, това, че 20 век може да нагласим и графиката, нали, да ни е удобна, да игнорираме даунните, според мен не е изключение, но не е и правило. Просто такъв е периода. Нека се сложим в роля на японски пенсионер 1991 година декември, който му става 4-5 години до пенсиониране. Тогава е пика на Никей. Никей минава този пик от 1991, 2023 мисля, че беше край или началото на тази година. И не следваме DCA, да, всичко е много готино. В един момент въпросният индекс Никей, той е като една дънна риба, копае дъното. И ние продължаваме да осредняваме. И ние сме пречитали, че нашите спестявания ще ни служат за един достоен живот. Ние сме поставили под съмнение, че тази стратегия няма вариант, тя да има недостатъци. Разбира се, че няма универсална стратегия. DCA не е лоша, тя е просто един от инструментите, които трябва да използваме. То така. Съгласен съм с теб и още един друг проблем, който освен психологията и реакцията на човек на спад, особено когато е правил DCA няколко години и това е било всеки път близо до all-time high, той почти винаги се набълбукал здраво, нали, с съответния S&P или който е решил там да прави DCA, спада надолу е много болезнен, изключително болезнен. Другият проблем е, обикновенно пазарните сривове предшестват рецесия в икономиката. Тоест, реално погледнато този човек, който прави DCA, дали има бизнес, дали работи, той работи в реалната икономика. Реално погледнато, ако те съкратят или приходите на бизнеса ти се сринат главоломно, дали ще свиркаш и ще продължаваш да правиш DCA на S&P? Нали? Това е друг въпрос. Защото и реалната икономика накрая може да удари нашия спестовник и той да излезе от играта и да разчита на парите, които е вкарал с идеята, че ще растат само нагоре. Точно така, да. Или си течки изтегля нашия човек. Той дори да не ги изтегли, нали, той трябва да продължи да прави DCA на S&P, за да сваля средната цена по време на мечия пазар. Нали така? Да. Да кажем, че той много добре се е справил с управлението на риска,
инвестирал е пари, които няма да му трябват, да кажем, че не е останал без работа, да кажем, че не се е стреснал, не е реагирал импулсивно, което са доста добри предположения, така да подредени. Да, твърде много допускане има нашето уравнение. Да, дори в този момент ти трябва да продължиш да имаш свеж капитал, който да изливаш на пазара, за да можеш да сваляш средната цена. В противен случай ще влезеш в сценария, в който 15-20 години, примерно NASDAQ имаше 16 години, мисля, че след дотком балона период, в който трябваше да достигне предходната стойност, и то номинално. Реално трябваше още няколко години. Да. Тоест, ако ти нямаш средства по време на пазарен срив да наливаш допълнително, за да сваляш цената, а въпросът е тогава този пазарен срив, който често съвпада с рецесия, ти дали ще имаш средства да излезеш? Точно така, да. Не е много релевантен коментар. И отделно никой не говори за емоционалния капитал. Точно в пазарен срив, когато стане трудно, нашия емоционален капитал често свършва преди нашия финансов, ако го имаме даже. И ние тогава панически ще почнем да действаме панически, без да знаем какво правим. Ще се нарушим със сигурност стратегията за DCA, която сме следвали така готино, нали, когато пазара са катери, нали, всички сме гени. Но в един момент, когато почнем да получим 1, 2, 3, 5 шамара, от пазара няма да знаем какво правим. Пак вземем метафора с бойните изкуства. Нали, когато та удари някой голям силен противник, буквалният смисъл ти ставаш буря от хормони. Ти ставаш подчинен на амигдалата. Това е част от не от рептоидния мозък, ами от лимбичния мозък, който е наследство от бозайниците. Ти си реактивен. Ти си в do or die режим. Бий се или бягай. А пазарите, инвестиционните решения ти искат нашия неокортекс за команда. Нали, гънките, сивото вещество отгоре. А не амигдалата, или да не говорим за рептилоидния мозък, който пък не е наследство от гущерите. И ние просто ставаме реактивни, пасивни. Каквото ни подаде системата, ни просто го усилваме даже и става все по-зле и все по-зле. Така че много се подценява емоционалния капитал, който много бързо се изчерпва в шокова ситуация. Каквато един пазарен срив, вече според човека какво минало има, той нали, някои ще са много по-устойчиви. Нали, примерно, ако е като Френския легион, ако е пилот, те скоро са тренирани да са психологически устойчиви. Но това е под 1% от популацията. Повече хора сме си нормални, бачкаме си от компютъри, гледаме си и така нататък. Тези неща са реален стрес да видиш 23-40% на твоя портфел. И то не е за един ден. Ами често това може да бавно кървени, което понякога е много по-болезнено, нали, примерно както беше COVID срива март месец. Бърз срив е още по-бързо покачване. Примерът с пенсионера и Ники. Там е бавно и продължително кървени, което е много по-мъчително и източва нашия емоционален капитал. И ние сме в режим на паника с години, не знаем какво правим. Ако не се съвземем, разбира се. Точно така. You want to know how to be a successful investor? The answer is stay with what you know. Don't listen to me. Don't listen to TV people, internet people. Just stay with what you know. If I told you you can only have 20 investments in your life, you would be very careful. You wouldn't be jumping in and out, listening to hot tips every day, every month. You would stay with what you know and you would become a successful investor. Everybody watching this knows a lot about something, whether it's fashion or cars or sports or something. When you see something that you know is going to be successful and exciting, don't just say, oh, that's going to be great. Don't tell all you. Then you go and you do your research and you figure out how to and if you should invest and how to invest, and then you invest. You will know it long before I will, or long before other people in the investment community. You will also know when to sell, because you will know when something's going to change again. Nobody likes to hear it. Everybody wants a hot tip. Everybody wants to be rich this month. In those days, we did nothing but focus and concentrate and dig deep and dig deep and dig deep. Hi there, Greg.